утро от мен, Мариян Гибов. Добро утро и от мен, Мира Маркова. Водещите новини днес. Баба Стоянка възмутена от протестите. Силни сме, единни сме, много мафия, да, за България. Сега ще поканим баба Стоянка в студиото. И ще й зададем няколко въпроса за преди и сега. Добро утро, бабо Станке. Добро утро, Как си, деца? бабо? О, много съм добре. Вие как сте? Добре сме. Да започваме с въпросите. Какъв беше животът ти по време на комунизма? О, деца, животът по време на комунизма беше много елементарен, монотонен и скучен. Хубавите неща бяха, че наркотиците бяха много по-малко, нямаше толкова престъпност, а лъжите, че бяха много ограничени от към пътуванията си в чужбина. Къде беше, когато падна Берлинската стена? В Перник, у нас. А гласува ли на първите избори? О, да, и то с голямо удоволствие. Браво на теб. А кой е любимият ти лидер и защо? Никога не съм имала и преди и сега, защото всичките са едни и същи. Който и да стъпи на власт, гледа само да ни лапа парите и нищо друго не правят за нас. А какво мислиш за днешното поколение? О, в днешно време децата, има и много умни, креативни, но има и много заблудени. Двете крайности, докато по мое време нямаше такова нещо. Мислиш ли, че имаме повече свобода от необходимото? Не мисля. А как се е променил животът ти? Живота ми се промени към положително. Да, сега съм много по-информирана, много по-свободна. А кои бяха най-добрите моменти на България по твое време? Очакваме ги тепърва. А най-лошите? Комунизма. Прибала в баба Стоянка. Да, нищо, че съм не гледаш такава сбръчкана. На времето бех една красавица. Имахме много задължения, обаче не като вас. Трябваше задължително, ама много задължително да помагаме в домакинството. А как се запозна с съпруга ти? Видяхме се във Фрейса и след това отидохме нещо картички да си поиграеме, но се скарахме още на първата ни среща. Инат си била. А кой беше най-хубавият ти спомен с него, баба Стоянка? Раждането на децата ни. Такъв. Кой беше идолът ти? Клаудия Кардинал. Какво беше училището по твое време? Много строго, много по-дисциплинирано, отколкото сега. Да. Имахме много респект към по-възрастните, но и не одобрявам насилието, което ни се прилагаше по наше време. Имаше ли любим предмет и кой беше той? Да, литературата винаги ми е била любима. Как избра професията си? Всъщност какво работиш? Тогава нямахме право на избор. Шивачка бех. Учила ли си чужди езици и кои са били те? Да, руски и френски. Благодаря много за интервюто, за тези прекрасни думи. Сега ще поминем малко към личният ти живот. Разбрахме, че твоята внучка пее от 11 години народно пеене. Да. Аз още от малка съм я научила да обича и цени родината си. Сега ще видите клип на внучката на баба Стоянка, изпълняваща народна песен "Зайди, зайди, ясно слънце". Yeah.
Благодаря. Чао, деца! Това беше всичко от мен, Мира Маркова. И от мен, Мариян Гемов.